Готови ли сте за офанзива? В предаването ще видите. Румен Радев поиска да се насочат прожекторите към управлението, а от ГЕРБ призоваха да се освети финансирането на кампанията му. Ще прави ли държавният глава партия и какво остава скрито в сенките? Анализ на социолога Кольо Колев и Георги Харизанов от Института за дясна политика. Българин в битка за поста на генерален директор на ОЛАФ. Номинираният Ивайло Калфин в студиото с анализ за конфликта в Сирия и геополитическия ураган между Съединените щати и Русия. Социалистите поискаха да се урежат привилегиите на депутатите. Популизъм или реални реформи? Коментар от депутата от БСП Атанас Костадинов. Ще успее ли България да намали напрежението в Европа? Министърът на българското европредседателство Лиляна Павлова отчита в офанзива трите месеца, след като страната ни пое ръководството на общността. Бой и грозни сцени в СДС. Времето е наше, 28 години по-късно. На къде да поеме партията? Спор в студиото между Юлиан Леков от вътрешната опозиция и председателят на СДС София Антон Койчев, който стои зад Божидар Лукарски. Всичко това до 19 часа. Офанзива с Любо Огнянов започва сега. Нека бъде светлина, призова президентът Румен Радев в началото на тази седмица. Лихт, мер, лихт, светлина, повече светлина, цитира държавния глава, великият поет Гьоте. Не знам обаче доколко това е удачно, защото този, който е написал речта на Румен Радев, трябва да знае, че тази фраза е всъщност изречена на смъртното легло на Гьоте. Йохан Волфганг Гьоте обаче приживе има и друга изключително любопитна фраза. Там, където има много светлина, има и много сенки. За прожекторите и сенките ще си поговорим с социолога Кольо Колев и Георги Харизанов от Института за дясна политика. Преди това обаче да ви кажа, че може да гласувате в анкетата на предаването във Фейсбук. Открийте профилът Любо Огнянов и отговорете с да или не на въпрос трябва ли Румен Радев да прави нова партия. Резултатите ще бъдат обобщени в края на предаването. Преди да вляза в ефир, резултатите бяха гласували 177 човека. Близо две трети казват, че не трябва да прави Румен Радев партия, но очакваме вашите отговори. Здравейте на двама ви. Здравейте. Да ви попитам сега, като светнаха прожекторите, Румен Радев, като светна прожекторите, какво се освети? Цветан Цветанов каза, по-добре да се освети предизборната му кампания. А в сенките крият ли се призраци, господин Харизанов, първо с вас да започне? Първо не е хубаво, колкото и да са ослажащи се на част от обществото с такива популистски тези, президент трябва да се държи като политически действеник, защото той отдавна вече не е такъв. Миналата година по това време на власт беше служебно правителство, на което му беше възложено и чиято основна задача беше да направи ревизия на управлението преди това, т.е. на кабинета Борисов 2. След тази няколко месечна ревизия имаше един доклад, в който бяха открити само някои технически нарушения в процедури по обществени поръчки. Не бяха открити никакви злоупотреби, никакви такива страхотни тъмни сектори от управлението, които да трябва да бъдат осветлявани. Аз съжалявам, ако в президентството изгоряло осветлението, но в крайна сметка паметта на обществото не е толкова къса и ние помним, че това, за което Румен Радев призовава сега, той имаше пълната възможност да направи преди година. Помним и с какъв резултат завърши. Няма нищо лошо да се изисква прозрачност от управлението, разбира се. И президента, и българските граждани трябва да настояват за това. Но наистина не е удачна позата на човек, който току-що идва и тепърва започва да предприема някакви действия. Сега да включим господин Колев. Като светнат прожекторите, какво се освети? Значи, зависи какво искате да видите в светлината на тези прожектори. Защото един вижда, особено в днешно време, така наречената пост-истина, всеки си вижда това, което иска. В случая, според мен, господин Радев направи един ход да застане самият той в светлината на прожекторите и да покаже, че няма да изпълнява функциите на фикуса край вратата. Това до голяма степен вероятно е продиктовано. Добре, ролята на Джейми вълшебното фенерче по-добра ли е от фикуса до вратата? Определено при проста причина, че и вълшебното, и невълшебното фенерче може да осветява там, където желая този, който го насочва. Така че той може да го използва по предназначение или съобразно на интересите, които има. В случая обаче, според мене, има значение и това, че президент Радев беше малко или много така побутван към ъгъла, към
тъмното, към сенките. Някой бута Румен Радев към тъмното. Към тъмната страна. Ако използваме съвсем метафори. Ако искате и така го използвайте, сега имам предвид така обезличаване. Кой? Говоря за, да кажем, срещата във Варна. Говоря за последните искри, които прехвърчаха във връзка с ударите в Сирия, където правителството беше информирано, за разлика от президента, който е върховен главнокомандващ, който не беше информиран за тези неща. Какви са точно каналите и защо това става точно така, да, не ми е ясно. Да, но това очевидно, все пак трябва да бъде спор, между другото да припомня. Но очевидно го има и този момент. Господин Радев, според мен, направи един добър за президентството ход, заставайки, грубо казано, на страната на общественото мнение, защото той влезе в остър дисонанс с така на парфюмираната помия, с която се опитват медиите да хранят обществото. Той влезе в острата разрез с този тон, назовавайки проблеми, съвсем реални проблеми, независимо дали е политически десник или не, но съвсем реални проблеми по начин, по който хората го чувстват. Добре, уважава ли господин Харизонов? Все пак е да е спор. Аз не чух реални проблеми. Добре, защото трябва да има спор, но... Не, аз наистина не чух реални проблеми. Чух изречения, които трябва да и навеждат на мисълта, че в управлението се случват някакви тъмни и страшни неща и че президентът призвава те да бъдат разкрити. Пак казвам, преди година той можеше да ги разкрие. Преди няколко месеца той зададе някакви въпроси към премиера, дали правя обществени поръчки, дали раздава обществени поръчки. След това не последва нищо. 2-3 месеца по-късно пак говорим за Светлина, след като преди една година фенерчето е било в ръката на същия този човек и той еднолично е съставил служебен кабинет. Не знам кои са тези реални проблеми, за които президента говори, специално визирайки, че имало някаква тъмнина и че България била строителна площадка. Да, точно това щях да цитирам. Е негативно, че България е строителна площадка, моето уважение, но общественото мнение в случая не е на страната. Ето, удря в сърцето най-така... Колкото да удря в сърцето всички българи. Отидете им, кажете в Габрово и Търново, че България няма да е вече строителна площадка и че няма да се да прави магистрала Хемус. Или няма да се направи тунела Почивка. Защото президента не одобрява България да е строителна площадка. Това, че да пришивам общественото мнение към някакви такива... Той говореше и за програмата с саниране. Ако държавата се превърне, ако градим държава с Кирокор... Им кажете, че прибираме изолацията, махаме го и го връщаме в Благоевград във вида, в който беше преди няколко години. Един улюшпен социалистически битовизъм, такъв сив. Господин Колев? Отидете им кажете на тези хора, че направим. То е лошо. Защо го прави президента по този начин? Въпрос за лошо или добро. Значи, направеното е направено с огромен преразход на суровини и материали, именно защото е тъмно. Не беше открит такъв преразход от служебното управление. Напротив, няма такова нещо. Аз твърдя, че вие лъжете в момента. Им беше направена ревизия на предишното управление, където програмата за саниране беше основен акцент и не бяха открити никакви нередности от същия този преразход. Абсолютно всичко беше законно. Тая разлика, че санирането се правеше на цени три пъти по-високи, отколкото, да кажем, на втори. На третият етап вече се има разчети по 312 долара на квадратен метър. При 112 и 127 на по-късен етап. Може би това е лъжа. Не смятал в долари, каквото и да било. Както и да е въпросът. Вижте, самата схема на санирането, разбира се, е корупционна. При проста причина, че тя не предполага участието на хората, които единствено могат да следят за този разход. Тук се извършва с едни пари, чужди пари, на чужда сметка. И това е необходимо. Не е необходимо. Но печелят обикновените хора без значение дали са гласували, защото имаше, помним, значи, обикновените хора, някои обикновени хора успяват да вземат нещо. Основното тези, които печелят, разбира се, са големите играчи. Няма такова нещо. Първо бяха въведени ограничения, за да не може големи фирми. Господин Харизанов, извинявайте. Познаваме ги нещата в детайли. Не мога да ви оставя да заблуждавате публиката волно или неволно. Приемам, че е неволно. Бяха приети ограничения, за да не може големите фирми да участват. Участват само малки компании. Това се възлага община по община. Бяха направени стотици сгради. Всички се бяха вторачили в тези поръчки. Ако има някаква корупция, нека са били установили. Че самият начин приемането на този закон и приемането на тези разпоредби е абсолютно корупционно. Поради проста причина, че тук се играе с чужди пари за чужда сметка.
взимат пари от вас, от вас, от вас, за да построят апартамент, условно казано, на някой друг. Извинявайте. Ако питате лично мен, от гледната точка на човек с дясно мислене, не е редно държавата да разпределя такива пари, така, но, и да изсема от едни, за да раздава на други, защото аз не съм си санирал нищо. Но ползите за хората и това, че нямаше нито една засечена корупционна процедура по тази програма, и двете са безспорен факт. Говорим за това, което е казал президента. Значи, да. Това е едно от нещата. Добре, това е едно от нещата, неверни. Да минем, между другото, от санирането да минем и към критиките, че е възможно да излезем от Европейския съюз и НАТО. Според вас, виждате ли нещо като подобна тенденция в работата, в изявленията на Румен Радев? И светлината там, откъде идва? От изток или от запад? Това е поредната блавня, извинявам се за израза. Какво? Блъвня, казвам, Блъвня. На господин Цветанов. Направих си труда да прочета, прочетах го внимателно два пъти, едно след друго, проекто решението, което беше било раздадено. Черновато. То не е черновато, това е проекто резолюция, която е раздадена, нали, за евентуално за одобрение, промени и така нататък. Ей, богом, даже и въображението е огромно, няма да стигне, за да намерите нещо подобно. Вътре. Излизане от Европейския съюз и НАТО. Просто няма такова нещо. Има анализ на проблемите, да, предизвикателствата пред съвременния свят. Да, имаме много сериозни проблеми. Да, има напрежение. Само, че се заговориха дори за не за служба на националните интереси, а на чужди интереси. От тук нататък крачката за термина държавна измяна е много малък спорт. Той беше директно, без да бъде казано. Това директно беше обвинен в това. Не знам, господин Цветанов, така, защо си позволява тези неща. Определено много губи, както той лично, така и представляваната от него политическа партия. Говорейки си за проекторешението, старанието си да опровергаят господин Цветанов с един пасаж специално, те общо дето потвърждават думите, но това, че се е поискало излизане от Европейския съюз и НАТО, е метафора пресилена, но тя почива върху конкретни пасажи от това проекторешение, а именно върху това, че въздушните удари срещу съоръженията за производство на химически оръжия на Башар Асад в Сирия били без санкция на Съвета за сигурност на ООН, без резолюция. Проектът резолюция беше представена на Съвета за сигурност на ООН и Русия наложи вето. Основаването върху това, че Русия е наложила вето, за да се формулират български политики, извинявам се много, но лично мен никак не ми звучи евроатлантическо. Колкото до това, защо президента не бил информирал партньорските служби, може би партньорските служби все пак са наясно с това, че началника на неговия кабинет продължава да има проблеми, поне доскоро имаше, със своя допуск до класифицирана информация, така че ние не можем да им се сърдим, че те не проявяват ентусиазъм да споделят секретна информация с ненадежни. Той Каракачанов каза, че военна информация са му подали информация за ударите в Сирия, а пък всички специални служби дават доклади на президента, така че... Нека ги дават, това няма нищо лошо. Не, става смисъл, просто, ако проблема. Министър разбрал от военното... А това, че се обвързва срещата във Варна, която е формат Европейски съюз Турция, с това, че някой се опитва да изтика президента в ъгъла, за мен е малко надценяваме значимостта на президента за Европейския съюз и за Турция. Аз не мисля, че Европейския съюз и Турция ли президента, господин Колев? Са се разбрали да държат настрани български президент, доколкото изобщо той е важен за тях. Вижте, остава си простичкият факт, че малко ли много президентът е така бутан настрани. Без всяко съмнение. В това число и няма лошо, да. Това идеята, че неговият там главен секретар е нямал достъп до класифицирана информация, не е сериозно. Значи, в крайна сметка, той не зависи от него. Информация трябва да стига до почта на президент минава през началника на неговия кабинет. Независимо от това, той трябва да получава тази информация. Така че това, което господин Цветанов се опита да артикулира, така, вижте, хубаво е да се чете. Значи, то показва липса на интелектуален капацитет, а пък и липса и на знание. Нека да вземем Сън Дзъ, който казва, не започвай битка,
която предварително не си спечелил. В случай господин Цветанов продължава една битка, която отдавна е загубил. В резултат, което разбира се, получава шамари. Нали, преди беше шамара с автопилота, сега директно беше казано, че е хубаво все пак да се образова човек, да чете, за да може да разбира писания текст. Аз мисля, че отново не сте прав, защото това, че президентската институция е докарана до положение да влиза в персонални нападки, президентската институция. В случая е отговор, е отговор на персонални нападки, а не... Всеки има право да атакува всеки политик персонално, но президентската институция не може да влиза в такива персонални нападки, особено на толкова ниско ниво. Не е за пръв път, между другото. Президентът така си започна мандата със среща пред парламента, показвайки на уважение тогава към Народното събрание. Остава ви една седмица ли, припомнят? Абсолютно. Така че... Което беше, между другото, точно така. Една седмица. Изненадвам се, че човек, който майсторски е правил лупинги с 20-тонна машина, развивайки 2000 км в час, толкова лесно си изпуска нервите. За пореден път съм неприятно изненадан. А между другото, той използва една друга реплика. Президентът е президент на всички българи и той не може да създава политически партии, но ако разочарованието на хората от политическото статукво продължи да расте, ще бъдем свидетели на създаването на нови партии. И аз ще разбера българските граждани. Ето тази реплика на мен ми даде основание за анкетата, пак да ви кажа. Не можем да ви я покажем на стената, защото, но може да ни намерите във Facebook, както казах, профила Любо Гнялов. Там е анкетата, може да гласувате в нея. Виждате ли в тези реплики основание за така намек, че е възможно да се създаде подобна партия от кръгове, които са около президента, защото държавният глава, докато е държавен глава, разбира се, не може да създава собствена партия. Значи би могъл да създаде партия, ако господин Цветанов продължи и развие своята дейност, преследвайки националния предател Румен Радев. Между другото, едно време СДС си причиниха същото с Симеон Сакскобургготски, препятствайки неговата възможност да се кандидатира за президент. Но това е така. Не вярвам, че господин Цветанов има капацитета да постигне нещо подобно. Що се отнася до възможността? Значи господин Радев казва, да, ако общественото недоволство продължава да бъде високо, ако недоверието в институциите, за които също говореше, продължава да бъде високо, то съвсем естествено, че се появи нова политическа партия. Аз съм правил няколко изследвания, където нещата ясно се виждат. Има ниша, търсене на алтернативност. Вън от ГЕРБ, вън от БСП. Съвсем естествено, когато има такава ниша, когато има търсене на пазара, се появява и продукт. Така че самият той няма да направи политическа партия, аз съм сигурен в това, най-малкото преди конституционните разпоредби. Тоест, със сигурност, аз говоря формация, която да бъде конкурент, хайде така да кажа, на ГЕРБ. Това би било трудно, поради простата причина, че хората вярват лично, въпреки мнението на господин Харизанов, вярват лично на президента, нещо доверие, което той не може да прехвърли върху някой друг. Би могъл да опита, разбира се, но няма да има същият ефект, ако би било партия на Румен Радев, което той пък от друга страна не може да направи тук и сега. Така, господин Харизанов? Личната вяра в някой, който безспорно добри популистки. Аз между другото не считам популизма за нещо лошо и не го казвам с негативна конотация. Някой, който задава добри популистки въпроси, е нормално да култивира доверие, но, пак казвам, нивото на институцията президент в момента лично на мен не ми харесва, но това е моето скромно мнение. Колкото от това дали ще се прави партия, да, това изречение, общо взето, звучи като анонс, поне за мен. Официално президентът не може да направи партия, но България е малка държава, София е малък град, всички се познаваме и нивото на политиците, които се навъртат около президентството, е трогателно ниско. В този смисъл аз искрено бих се забавлявал с такава поредна партия. Нещо различно от ГЕРБ и БСП има в Младост, нещо различно от ГЕРБ и БСП има на няколко други места. И то води до комично развитие, което от време на време свършва изключително тъжно. Нужда от алтернатива може би има. Има хора, които не харесват
нито ГЕРБ, нито БСП, но в крайна сметка нека не подценяваме възможността на големите партии да променят играта в движение и да се опитват да се харесват на все повече избиратели. Нови партии се създават непрекъснато и нито едно от тези създавания не е някаква новина, нито срещата в фоайето на Хилтън преди две седмици, нито което и да било друго. Явно няма енергия за голяма вълна в момента, явно няма политически лидер, който да причини вдигането на тази голяма вълна и да я поведе. Така че тук по-скоро ми е интересно, ще намерите сила в себе си големите партии, да първо, безспорно има адски много недостатъци, нищо не е съвършено на този свят, и в самите тях и в управлението, първо да отстранят тези недостатъци и второ да формулират политики и идеи, с които да не оставят въздух по терена за нови играчи, т.е. да се харесват на все повече и повече граждани. Добре, малко вие самия казахте, че няма вероятност такава партия, но все пак говорим хипотетично. Това не е Усин Колев. Аз казвам, че по това се работи и че нивото на политиците, които се навъртат около президентството, е трогателно ниско и искрено се забавлявам. Хипотетично, къде ще открие електорат Румен Радев? В привържениците по-скоро на ГЕРБ или в привържениците по-скоро на БСП, според вас? Евентуална формация, която, пак казвам, за момента е нероден Петко, разбира се. Обаче в думите на президента, да кажем, за първи път се намеква нещо подобно. И в двете посоки, разбира се, основно ще бъде след лявото, лявоцентристският електорат. В този смисъл от появата на такава формация до някъде ще пострада и БСП. Но разбира се, не е само. Потенциалният електорат не е само тук. Голяма част от привържениците на голяма, имам предвид около 10%, говоря за неща, които съм изследвал. Също бих отишли в тази посока. Оставим на страна по-малките политически формации, които имат много нестабилен електорат, които също ще бъдат повлечени. Що се отнася дали големите, потенциал на големите партии да отбиват ударите на новосъздаващото се, вижте, това, което се случва в Европа, практически навсякъде, като вземете Германия, кой беше големият победител в Германия на последните избори? Това беше альтернатива за Германия. Така е. Всички се обединиха, какво стана в Австрия? Абсолютно. Просто традиционните партии бяха отнесени като вихър. Тоест, смятате, че една това, нетрадиционна става партия, която ще се формира около така описаните от господин Харизанов с много ниско ниво капацитет политици, може да бъде изненадата на следващите избори като антисистемен играч. Вижте, така? Значи, вие се фиксирате само в една партия, потенциална, която според мен Румен Радев не може чисто физически и юридически да започне. Но има и други заявки. Вземете Слави Трифонов. Да, ние сме говорили за Слави Трифонов. Вземете и Слави Трифонов. Да. Не можеха и текстове за Коли да предлагат и да променят. Но добре, каза, че една професорка. Но във всяко положение алтернативността, търсенето на алтернатива, което е характерно не само за България, е много силно. Ясно. Но, сега, като президент Първанов даде всичко от себе си да редуцира БСП до 40 депутати, много ще се забавлявам, ако президент е Радев следващия. Сега, аз защо си гледам зрителите, защото сигурно се чудят какво правя точно. Гледам как върви анкетата. 69% за момента от гласувалите в Фейсбук казват, че не трябва Румен Радев да прави партия. 31% подкрепят това решение. Разбира се, в момента около... Да, ще го следим до края, така че накрая ще ви кажа доколко е представител на тази... Професионална забележка. Че това не е представител на извадка, че във Фейсбук няма реални хора. Най-вероятно това. Бързичко обаче ми кажете, че... Трябва. Думата трябва има, добре, има две значения, така че в случая... Предполага някакъв ангажимент. Предполага, да. Трябва ли... Добре, на финала са пък, защото пък съвсем малко време ни остава, искам да попитам за зеления лебед на коалицията в дясно, която е кметицата в младост. Може ли да се отрази това на електоралното доверие на новосъздадената коалиция Демократична България, тъй като там са зелените, те са на барикадата в авангарда на защитата на госпожа Иванчева в момента. Господин Колев, според вас? Зеления лебед, знаете защо го казвам. Вижте,
Но хайде, всеки знае от зрителите. Има една стара, стара поговорка, която казва за умрелите или добро или нищо. За зелените или за Иванчева говорим сега? Политически смисъл за всички. Говоря в политически смисъл за цялото това насипно деснещо или обявяващо се за дясно образование, което не може да намери себе си, а в опитите си да търси себе си и своята легитимност, стига до това, с което започна вашето предаване. Срамни сцени на така хора, които в крайна сметка не виждам защо се назовават политици. Какво в крайна сметка те предлагат? Нали хубаво, господин Хризанов казва, ето БСП или Румен Радев и те около него са в общи линии ниски топки. Ма сравнение с тях от другата страна нещата изглеждат още по-трагични. Нали, вижте, обикновено разумният човек си взима поука от така един бой. В случая така нареченото остатъчни десни, не знам вече колко пъти трябва да ги набият, за да най-накрая да разберат, че така няма да стане. Нали, че въпросът е, казуса с Иванчева ще се отрази ли негативно на коалицията между Да, България, ДСБ и Зелените? Простичко, на къде повече? Винаги има, не чупах, нали знаете? Колкото повече, толкова повече. Господин Харизанов. Дребна корекция, не съм казал за БСП, че са ниска топка. БСП са голяма партия. Много трудно за момента могат да бъдат заобиколени или прескочени, особено с засилка отляво. Да, дайте към зеления лебед, че не остава. Зеления лебед, трогателното поведение на всички, защото далече не само зелените се хвърлиха на амбразурата за кмет хванат с пари. Нека отново го повторим на нашите зрители. Кмет хванат с пари, за който строителният предприемач 1000 пъти повтори, че е бил спиран незаконно и че е бил принуден да дава пари. От кмет и от посредник. Чиято вина обаче все още не е доказана. Кмета е хванат с пари. И тук да се хвърлят интелектуалният потенциал на зелените и техния политически усет, той не съществува в смисъла на чисто политически терен. Там има много умни хора, но в момента, в който се опитат да се държат като политици, положението става трогателно. Но всички политици от десницата, бившата, всички политици от днешното, защото господин Иванов, Христо Иванов в ново интервю поредно казва, стига сте ни наричали десница, ние не сме десница. Така че политическото поведение на цялото това нещо, в защита на човек, който е хванат с пари, за пореден път показва за какво лицемерие става въпрос. Тези хора, единственото, което ги събира, е целта им да прескочи 4% и да си вдигнат цената пред големите партии, които да ги поканят да управляват заедно с тях. Няма да стане и този път. Добре, по едно изречение за финал, господин Колев. Доста неща говорихме, за да мога да ги обобщя в едно изречение. Но според мен е господин Радев с последните си изяви направи един, според мен за него, добър ход за повтигане на своето на доверието и на престижа на президентската институция, за разлика от господин Цветанов, който за пореден път нагази до колената в тинята. Господин Цветанов. Абсолютно прав е Цветанов във всичките си негови забележки. Президента е прав да задава въпроси, но отново казвам, не му отива ползата на политически действеник, защото на същите тези въпроси той отговори само преди година. Добре. Всъщност трябваше да ви разменя последните думи, защото той започна, ама ще ви компенсирам следващия път, когато дойдете. Аз пък ще завърша с още една мисъл на Гьоте. Омразата това е активно чувство на недоволство, а завистта пасивно. Затова не се удивляйте, ако завистта бързо се превърне в омраза. Ние продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. Българин в битка за поста на генерален директор на ОЛАФ. Номинираният Ивайло Калфин в студиото с анализ за конфликта в Сирия и геополитическия ураган между Съединените щати и Русия. Социалистите поискаха да се урежат привилегиите на депутатите. Популизъм или реални реформи? Коментар от депутата от БСП Атанас Костадинов. Ще успее ли България да намали напрежението в Европа? Министърът на българското европредседателство Лиляна Павлова отчита в Офанзива трите месеца след като страната ни пое ръководството на общността.
Бой и грозни сцени в СДС. Времето е наше, 28 години по-късно. На къде да поеме партията? Спор в студиото между Юлиан Леков от вътрешната опозиция и председателят на СДС София Антон Койчев, който стои зад Божидар Лукарски.